Днес съм над Бяла черква за малко хапване и разходка. Донесах кучешка Радост. Всъщност това няма толкова голямо значение. В случая мисля, че трябва да махна скарата, защото ще даде фира. Така. Ето това ще бъде моето ядене, моята храна, моето ядене днес. Времето е много приятно, някъде около 10 градуса. Не е студено. Тук горе е кално, духа вятър, тут духа, ту не духа. Това са пориви. Много лесно запалих огън. Не беше красиво това. Не казвай вау. Човечеството търси биологичния състав на тези наденици, но въпреки че не е ясен, са много вкусни. Това е масала, чай. Чай в основата му мисля, че има... без да философствам. Кратки преходи в планината, еднодневни. Газовия котон винаги е с мен. Предлага бързо, ефективно стопляне на водата. Ето го и големия плюс на титаниевата скара. Всъщност те са няколко. Първият е, че това са само 140 грама. И вторият е, че след обгаряне и избърсах я с трева. Скарата е готова за употреба. Отново. Но чаят е бомба. Едно топло чайче така може да повдигне морала. И света не е толкова сив и студен. Тук са и нещата, които използвам при подобни еднодневни преходи. Айде да започнем първо с постелката. Това е част от шелте, което е предало Богодух. Взех една част от него. Започваме с осветлението, челник. Това е нещо много важно. Това ми е комплекта за топлене на вода. Канчето, чая. Скарата, за която ви говорих. Портфейла, който няма да ми трябва. Не винаги нося нещо за снимане, статив, но този път така го поиска съдбата. Суха супа, уникално, пухинка, ако стане студено, ръкавици. Много е важно, помагат при правене на огъня и при други неща. Бомбони, обичам бомбони и нещо, без което един горд притежател на iPhone не може. Това е външната батерия. Така изглежда мястото. Мястото, на което бях. Огънят е загасен. Дървата са леко подредени. В далечината, ето там за това дърво се намира върх Персенка. Тук още едно нещо. Отново в далечината, между дърветата. Това е връх Модър. Любим на малки и големи. Мисля, че оцелих страхотно време.